Руската стара нова година, която бях вече дойде, но това не ни пречи да го отбележим още веднъж. Ако се не лъжа, ние правим 7 години. Така че можем смело да кажем, че на нас вече не ни липсват първите 7. Нека да вървим напред. Пожелавам ви приятно забавление в тази зала тази вечер. Здравейте и от мен, приятели! Щастливи сме, че имаме удоволствието и честа за седми път да ви съберем сред нас и да се кефим на Макс, както ние си можем. Виждам много наши фенове, стари наши фенове, но виждам и много нови физиономии, които се надявам от до година вече да ги видим отново като наши фенове. За новодошлите искам с две думички да кажа какъв е нашия регламент. Основното, което определя нашето събитие, е, че вечерта е базирана изцяло на импровизацията. Певческа, танцова, кулинарна, в 98% непрофесионална. Вярно е, че имаме неколци на верни ентусиасти, които винаги знаят предварително какво, с какво искат да се представят. И затова ние впрягаме тяхната прекрасна енергия, правейки в първата ни част един малък своеобразен букет от песни, така че да направим една разгрявка на гласа, съответно на телцето. Възползвайте се от техните изпълнения, много ще ви е полезно, вярвайте ми, защото след краткия кулинарен антракт ще дойде вашия ред. А това как се случва? Грабвате микрофона и пеете. Съответно, сола, дуети, терцети, квартети, а хора и кордебалета ще ви подкрепят много активно. И съответно ще ви оценяват много активно. Как става това? Без това изява няма. Удовлетворителна. Тук имаме един човек, една дама, която е най-активният ви поддръжник. Това е нашия човек-оркестър, Диана Ицовска. Благодарим ти, Диана, че отново си сред нас. Тези, които вече имат идея какво ще пеят във втората част, да се свържат с нея, за да й кажат, евентуално тя да се поподготви, просто ще облегчат маничко самата нея, но ви казвам, че тя ще се справи на 100% идеално и без да сте й казали, просто излизате, почвате да пеете и тя вече е вашия фон и поддръжник.
общи линии това представлява нашия купон. Мисля, че е време да започваме. Решихме с нашата групичка Проява на гласа, че е много добре да разгреем с едно нещо, без което наистина не може да се случи руски купон. Какво е то? Цигански романси. Може да ни подкрепяте. Я в недобрый час.
Време мъничко така да починем поне ние, че ще продължаваме за сега. А какво по-хубаво от това да създадем един прекрасен, хем романтичен, хем истински пейзаж. Затова ще ни помогнат Краси и Пламен. Бирьозе!
Господня, и я свободна. Я свободна от любви, от придуманной судьбы, от молвы, от прошли, я сильный каков, от зла и от добра. Моей душе больше места для тебя. Я свободен. Thank you.
И сега е време да чуем нашия човек оркестър. С солист при това. Диана ще пее за вас. Мила има. Знаю, милый, знаю, что с тобой потерял себя, ты потерял. Ты покинул берег свой родной, а к другому так и не пристал. Без меня тебя люблю. Скитаю
Каждый в то, как в первый раз.
сияли люди вяло слез. Yeah.
И всичко това в един прекрасен московски декор. Вечера. Папаскопни вечера. Пеем всичко. Thank you.
кучица да направим, защото много добро ги я дигнахме. Затова сега ще чуем Краси. Ясна и Сокол. Только мимо с тобой мой проект.
на пыли кругом на копытке, даже толком дороги не видели. Живой водой напои меня, знаю, сбудется наше свидание. Я вернусь, я сдержу дышание. Включително всички дами, всички много се преживяват. Нека тази песен да прозвучи в памет на 68-те души от хор Александров, които неотдавна загинаха. Този хор също многократно изпълнявал тази песен на сцена, заедно с автори. Олег Газманов, офицери. Моля, който я знае, да ни подкрепи. Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордами веры эту песню пою. За Россию свою, тем, кто выжил в Афгане, свою честь не сгадит, кто карьерой не делал от солдатских кровей. Я пою офицерам, матерей пожалевшим, возвратив им обратно живых сыновей.
между ними река. Моей жизни течет, от рождения течет, и до тризны там за быстрый веком. Что течет на судьбе, свое сердце на век я оставлю. Свое сердце на век я оставлю тебе. Там, куда ли найти, ты правы.
песни, според мен, руски съвременни. Конь. Те е Thank you.
бессонную ночь. Ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу. Как я хочу к ней прижаться сейчас. Ну, пожалуйста, так что уничтожу. Я хочу Thank you.
živimo. Ajde na zdravlje na svički. Aj, mutelečke, vodke. Работать, так лучше водку пить.